Здравейте! Аз съм Криско Кетса и играем Dueling Network за точки! Моя тук ми пише гъла и аз му пише гъдлък. Между другото, кажи, че с нов акаунт. Да, извинявам се, но баннаха ми акаунта, понеже напсувах админа. И новия ми акаунт е Криско-Кетса. Не, всъщност написал, че ти си админ. И го напсувах, казах му, че е цицка. Но няма значение. Банаха да радиш и аз съм с нов профил, обаче аз не гледам банаха акаунта, защото не писам, че съм. А така, пък не ме набаннаха за цял живот. Разликата е добра. Така, насладявайте се на клипа. Моя приятел ще споделя, понеже аз имам бомбона в устата. Да, добре. 100% сега ще играем нещо. Тос призма. Ти играе призма. Ти му... Добре, ще активираш ли нещо или? Чакаш го да атакуваме. Чакам да видя какво ще направи. И свърли бърс на Трикс. С големите гърди. Полимеризация. Какво следиш? Призма. И бърс на... Avian. Бърс на Трикс и Avian. Огня Wingman. Супер. Ами... Трябва ми... Чудовището ми трябва, тъй че... Така, аз му блокирах атаката и му унищожавам чудовището. Да е жив и здрав. Бог да го пази. Бог да го пази, другото не го знае. Ами другото, закони с злата... Келтика ли? Кибера ли? Да. Има обърната карта, която ме озадачава. Изглежда ми интересна картата и заради. Или искаш да жетваш повече за това Ми можете да се каже. Такова. Играем и Dark Sparkman. То за не играе с Dark Festival. Тук има, тук няма. Опа! Флип! И чудовището му си... Знаеш ли държиш египетските рецли? Аз преди малко ги сложих. Ако този не си мръдне... ако този не си мръднеше карта, ще аз се обадя на админа. Ако ние този дет ме блокира. Е така, както виждате тук, като цъкнете на иконката си, виждате колко XP имате. Аз съм 113, понеже да супрота ма смъкна. С 49 XP, понеже ми игра един... да кажа един, понеже ми игра два тройни триглави кибера и два петглави дракона. Играх ли един триглав кибер и петглавия дракон? Два петглави бяха, понеже ние го убих. Втория не бях го призвал, втория го призвах на втората игра. Хубаво, няма значение. Хората много ще разберат. Кетса помия. Аре, кит. Аз съм супрота. Марка до марка. Супра Кетса. Пик тя точно батофейс. Ще има бадофейс, не? Чакам го. Ти си. Само ми кажи... Ако е това с клеймен човек... Ще го върна в ада. Аре да това е с клеймен. Какви демиджове, брат? Нищо не губя, ейш. Моето беше в защита. Губя. Добре, бе. Обаче неговото е 200. Ще призва кибера и ще му го унища. Не играм кибера сега. Мале, този луд. Клеймен е тата. Да? Смятам. Клеймен. Ой, дивка,
играй стани богат. Кой иска да стане богат? Така, сега ще му обърна и той, И като атакува след ти слая пари да че да му е по-приятно. Той ще атакува, обаче аз имам и огледална сила мой. Нищо не може да ми направи, защото е бот. И ние чак бот смъкната бая. Смъкна, ма. Аз го смъкнах повече от колкото той мене. Той играе с елемента героите. С елементи тъмни, бели, квет намери. Бах ти ремата. Тъмни, бели, квет намери. Да отбележим топ рекорда. Вчера с супрота седяхме до 3:30 през нощта. И на Туито. Играхме Dueling Network, да. И накрая Кеца... Не вече 2:30 всъщност, защото си гледам. Така, и накрая Кеца реши, че подметката му се е изтъркала и че трябва да си легне. Проваля целият купон. Ти беше супер яко. Супрота реши да си полегне. Да ти. Правда, И супрота си легна. не легна. Какво прави? Не още играх. Бах ти. Пича. Ето ти един пич, който кара на сквич. Аз я. Ама ние, брат, ние снимаме, бе. Ние си говорим, все едно сме се видели на пазара, бе. Времето. Да, това е лафа на супрота. То от времето. Ако не сте го чували, обадете се на 08892 52 34. Да, само дето на 0,6 трябва да звънат, но къде. И ще ви го кажа. Той е моя номер. Да, по номер не е на Google, бе. Или вече... Ими Global D 089 59 29 69. Само да кажа, че няма такъв номер. 420 000. Ти го изкара световна война. Да. Яре. Тъй, това пак призвава нещо от своя екстра дек, аз не мога да разбера какво става в този дуел. Лицето му ще свърши или ще го победиш. Най-вероятно аз ще го бия, ама трябва да изчакам малко за слайфъра. Защото ако не ми са падни карти, трябва да се сложа безкрайно тегляняста от дек. Ще атакува ли? Абе, Шайнинга, що не се обърна, бе? Келеш. Той е работата, бе. Мой сега ще ме изким да го обърне в атака и да тапата. Не може, няма право. Хуе! Ой! Мой! Пауза. Чай за малко сме на пауза. Да видя как върви с времето. Как върви с времето? 8 минути. Ота. И ти тук пута още. Аман! Пускам. Така. Мой ход. Така. Мога да е клипа на 2 часа. Жертвам. Жертвам. И му призвам Слайфър, небесният дракон! Напиши му ефекта къпи и точките, защото вика мой се обърка. И така, както виждате, то се опитва да измами и ще му начупя лицемерната физиономия, че ма нерви. Какво? Как? Как съм призвал две чудовища в един ход, бе? Мой, ти чуваш ли са, бе? Ей! Господи помилуй. Turn. Hit to me. Така. Админче. Момче. Напиши спешно е, бе. Той като не разбира български. Ари, бе, бот на стоп. Губиш 500, бе, бот. 500 губиш. Колко си не може да фаниш? Саката на играта. Как твой шайнинг ще има повече? Я не се излага. Мой? Значи има 4500. Но активец! Пич.
Да знам кой си, от коя планета падаш